Здравейте, днес ще ви покажа моите ролкови кънки. Ето те тук са с такива колела. Тук има табелка на някакви чудовища. Ето това тук е лилаво, това е черно, това розово, това е сиво и тук има надпис. Те са малко дългички, нагоре продължават. Те са до тук са кетс, но много трудно се обуват, защото връзките са много стегнати. Ето тук е навито. Ето така. Ето така. Тук има едно пиронче, за да държи двете колела заедно. И тук така. Това е черно. Ето, аз даже имам лъка на Свайлуна. Купих си го от Sport Direct. И там имаше много други ролкови кънки за момчета и за момичета. Ако искате, напишете sportdirect.com и ролкови кънки или там каквото търсите. И може да ви излезат много хубави модели. Ето, аз имам още една такава. И да, карат се много лесно. Просто на тази, ето тук, както е ето това, трябва да се находите да се отблъснете от него. И така си двете и ще можете да ги карате. Спира се винаги с този крак, като направите краката си напред и се опрете на това. Никога не трябва да спирате с този, защото може да паднете, а е много трудно. И се тръгва винаги с този крак. Много е лесно да се карат, и са елегантни. Аз много пъти падах с тях, всъщност 12 до сега, защото вчера си ги купих и ми пристегнаха. Ето как може да ги съедините. Много готино. И се надявам и вие да си купите, защото са много готини. И да, това беше моето видео, да ви хареса. Натиснете тикче и се абонирайте за канала ми. Чао!